Здравейте, намирам се във Враца, в Lucky Party. Това е магазин на мой приятел, който работи във Враца. Продава балони, перуки, костюми, всякакви аксесуари за всякакво парти. И фойерверки, разбира се. Така че ако сте във Враца или района на Враца и търсите откъде си купите балони да си украсите вашето парти, да направите заря, това е мястото. Надул съм едно балонче, да покажа за тези, които им е интересно, как се прави гриничка от балон. Ето правим си едно такова топче, правим си още едно малко топче, после още едно топче, после още едно топче, после още едно топче и така станаха 1, 2, 3, 4, 5, 6 топчета и всъщност, вместо да направя гридничка, реших да си направя очила, защото навън е много студено, т.е. 5 от 2 топчета правя, много горещо, слънчево и отново правя малко топчета, едно топче, второ топче. Трето топче, четвърто топче, пето топче, шесто топче, завъртам го отново, ето тук, така, правя, ето това така, издърпвам и съм готов да ходя на маскенбал. И така, Враца, това е мястото, Lucky Party намира се точно на центъра. Нали, на центъра? Не приказва, срамува се.